Ако не успея на време, ще ме хвана я, че съм имала възможност да препиша, но не съм успяла да го направя. Да имаш добра техника и да не гледаш толкова дали те гледа учителя. Всичко започва от стратегията още отпред. Когато си решил, че ще преписваш, трябва да си изградиш една стратегия. Аз не мога да запомня нещо, което не ми е интересно. И като пишеш, запомняш поне половината от пищовите, поне за мен е така. Като правим пищови, ние научаваме повечето неща, просто защото ги пишем и си ги прочитаме и просто в този процес се запомнят нещата. Аз по математика съм много зле, нищо не разбирам. Оттам куца химията и физиката, също просто са ми сух материал, не го разбирам, не ми е интересно, не мога да го запомна, дори да седна, да го назубра, аз го запомням за 15 минути и оттам всичко се изхвърча. По принцип си слагам пищовите под чина и се опитвам да погледна. Или веднъж преписвах от обувката на една приятелка. И после като излизах от стаята, ще да ми падне, защото се разлепи тиксото, но си помина успешно. Най-популярният начин е втори телефон. А това малко хванат ли те с втория телефон, много гориш. Докато ако си примерно направил на ръка пищовите, ти реално по-трудно е може би да те хванат. Зависи нали, от листчето, зависи от големината му, зависи от къде го държиш, къде го криеш, как го криеш, колко си добре в това. И от учителите, защото те не винаги позволяват да се преписва, но има и моменти, в които се дава да се преписва и да. Чувствам се добре. Ако съм успяла да препиша, ми е добре. Ако не, не. Но най-добрият момент е да препишеш, когато всички предават теста, защото става хаос и тогава имаш време. Защо аз да се чувствам виновна за това, че преписвам? Това си е мой избор, така да избутам училището. Защото в училище учим някакви неща, които най-вероятно няма ги срещнем повече. Затова гледаш да минеш покрай капките. По време на това, че си създавал пищова, когато си създавал пищова, ти си научил нещо, е до някаква степен честно, защото нещо ти е влязло в главата и ти си го запомнил. Докато ако просто го вадиш от телефона по време на теста от ChatGPT, не е много честно, защото това ти е изкуствен интелект и то е много ясно, че ще ти даде верен отговор. Докато ако ти си изготвяш сам, нали, пищова, може и да не е вярно. Значи аз съм имала случаи, в които съм преписвала и имам тройка. Не, чувствам се много горда от себе си, защото живота е много хитър и училището е един малък реален живот. И всъщност това се случва и в реалния живот, просто с някакви други неща, които се случват. А това с преписването те учи на това да можеш да бъдеш манипулативен, да използваш хитрост, да изкараш ползите от всичко това, което се случва, само и единствено за себе си, защото трябва да имаме капка егоизъм в живота за напред. Това е много поучително нещо. Поне за мен. Наистина е много поучително. Така не могат да ме измамат никога.